И здравейте хора, от YouTube с мен е един приятел. Георги Мрежди. Да, няма да го има в описанието. Днес ще играем Holy Shot Soccer Physics, двамата, и ще се утрепем. Почваме ли? Да. Само да влизам в играта. Така хора, играта е като Soccer Physics. Това е Soccer Physics. 3D игра. Това се види. Какво се прави в тази игра? Една стотинка, от една стотинка 200 стотинки. Но виж. И сега какво да играем? Аз избирам. Идеята има само един. Горе. Няма ли да играе? Ами аз ще бъда от Русия. Дай Германия. Ето, аз съм рус. Това не е руското. Руското е... Пак е това, обаче на другата страна на горе. Така и двамата сме руснаци. И си... Да играем сега. Сега не знам как си играем. Не, ти си тази страна, аз съм на тебе. Да, трябва да натискам вътре. Не глагва. Да, ще си. Давай! Давай! Не може да игра съгване. Давай, бе! Не, самата игра е бавна. Давай, бе! Скачай! Той е по-силен. Ма дито да май не е играл тази игра. Беше друга. Не, това е Soccer Physics, ама друга версия. Нема ми вкара живе. Ще ти вкара, бе. Виж как ги падат на своя мощно. Може да бавна играта, бе. Не, да. То в истински света. Айде по-бързай. Да, днес ще разгледаме 3 игри. Искаш ли 2 игри да разгледаме? Айде се, скачай, бе! Сега съм в това. Не! Soccer Physics! Какво означава това? Не знам. Абе, брат! Ти си брекаджия. Не. Yes! Yes! It's a goal! Ама, 5 играем, да не знаеш. Кое това толкова е? Ой, за малка тика. Ти влизай вътре, ти си братовен. Брат, давай скачай, кой? Брат, и двамата сме руснаци, ама аз съм брат. Ти си репер. Не, да. И двамата са репери, ние как играме. Брат, Виж какво правим. не, давай, скачай, бе. Моя не мога да скочи като да Yes! Yes! Видя ли, той казва, кога аз казвам yes? Ти казваш, не, но не почваме. Ама днеска само тази игра ли ще разделяме или друга? Да, друга ще ми разделяме. Фъки, брат. Ти си много. Само тази ще играем на 3 рунда, искаш? Защото са от 5. Go! Yes! It's a goal! Не, бе, нали ще минем по 5 гола 3 рунда? Бързо в главата ми. Хайде да е. Заби, бе. Има реклама. Не, реклама, да. Давай. И какво дам като е забил, бе? Скачай, бе! Yes! Играта се че... Скачай, бе! За малко, видели как? Като някакъв куршум. О, това е много яко на slow motion. Хората си го видят. Аз се презалям. Може да не скача! Моя скача на криво. Дън. Защо по дън? Не бе, момче, ти си по-отбор. Гол! Не каза yes. Ама дали аз се бия? Реклами, ние не сме бити. Аз сме много.
Така, здравейте, днес гледаме матча по TV Nova и гледам човек как... ЦСКА вкарва на Зевски. И ЦСКА викато. Аз бих ЦСКА, виж чистите. Зевски ЦСКА на едно. It's in. What a goal! Не, аз съм Зевски. О, да, добре. Честно. Още два рунди ще стане. Ремач, реплей. А този път аз ще бъда... Това път аз ще избера. Аре, аз ще избера, за да видим кой е по-добър. Чакай. Но тук трябва да... Синджак. Не ги трябва, не искам нищо да правя. Кой е това, бе? Това е... това е яко. Ние не сме го случаята. Моите са такива. Аз съм ческак. Автогол! Гол! Yes! Автогол! Аз бих... Това е топ! Бе, ти какви са реклами, бе? За какво са реклами на тия, бе? Играта лагна, хора. Изключи ми се! Така, хора, да разгледаме някоя друга игра, която иска. Но обаче трябва да паузираш, за да снимаме играта. Добре. Сега. Така, хора, върнахме се. Ако чувате пръщене, това е от бъг на телефона ми. И сега ще играем ще ви покажем Stickman Warriors. Вече съм снимал как, нали? Да, мултиплеер вече. Въпреки, че съм снимал. Ама първо ще опитаме дали ще може да се бием двамата. Можеме. Аз знам как. Unity, от една Unity програма, който няма знае да умре. Знам коя е Unity. Viper Games, който не знае кои са Viper Games. Ами Daily Challenge, взимам го. И две хора, два човече, ето. Контин. Ама не, това е такова да се биеме. Аз ще Не може да се биеме двамата. Можеме. Къде? Верс? Чакай, искам да излезна. Окей! А не искам да излезна. Знам как. Айде. Ето бак, излезна. Бе, цъкай тук. Цъкай. Бе, не може да. Излезме. Искам да излезна. Ето ми двамата, нали така. Съм си... Не играме така. Не, да го победим, бе! Оби губа. Ама не, това не е за двамата, бе. Нищо! Мултиплеер. Да се биеме! Ма там. Не, сейтис! Тебе много лагва. Знаеш какво спра? Оставаме така в ъгълите и ти не мога да му докоснат главата и само ги бие така с ръка. Аз вече победих повече дори те. Ще умреш. Миша, аз къв съм про. Хора, ако не знаете, аз съм зеления. Това е предизвикателство да играеме докато ни забива. Ако снимах клип на тази игра, играех в... Да, бе. Убих го! Тук трябва да стоим и само ги праскам. Сега ама нали знаеш, че идват нинджи от един да се убият. Така, хора, кажете, ако има копирайт тази музика. Явно няма. Айде да, момче. Слези към него! Той трябва да Абе, няма да бъде. Добре, айде да играем класик мод. След тази игра, кога умрем, ще... Ето го нинджата за тази нинджата. Убих я на нинджа. Не, нинджата не може да се самоубие. Да, хора, гледаме. Това е пак. Да, ама може някога да ги цели. Ама това е хакер гул да си там. Не, с братовчетка ми само е така стоехме и само ги биеме. Това не е честно да си бие. Откъде знаеш, че не е честно? Не е честно, това е мърдаш. Не трябва само да се бие.
това е в правилата. Какво мислиш, че в правилата на играта трябва да седиш само е така? Не, в играта няма правила. Брат, гледате сега дали, има ли финален бос? Големото нещо. Момче. Ти избя. Виж го бе. Не ме убиват на един удар. Имаше, аз съм стигнал до 20-30. Оу. Ето, искаш да играем на класик мод? Не. Що? Минаваме, това и ти ще ми кажеш как да се бием. Искаш? Добре. Виж го това. За ето стигаме. Аз дай не му виждам тялото. Ти виждаш? Черно е. Ние сме сини, аз съм мъртв. Не бе. Не мъртв. Общо взето това е моята игра. Аз не знам от тебе. Един човек, който стигаме като му съм. Хора, не казвайте, че това не е читър. 4 скуто нещо е хакнеш това. Това е хакерско. Вижте хора, напишете долу в чата. Това хакерско ли е или то Стевко The Killer Step? Това хакерско ли е той да седи само е там и да не играе играта? Просто да седи, това е тъпо. Да, но може да се правя. Аре бе, кой се забавя там? О, зад... Нека без тялото е такова, верно. Видя ли? Нека без тялото. Тя става по-бързо. Буде яко музика. Копирайт, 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 копирайт. Ето мончеш. Виж го бе, той има план. Гарен. Не скам. Той си има чито. Ох, Не, ти имаш чито, бе. Ох, ме. Аре бе. Умре. Хора казахме, читърството не се възни. Имаме гранде. Айде ли си един кил? Ама, кажа си Дай на кастинг мод, най-меню цъкни. Така, бомот. Двама. Къде да цъкнем, къде да цъкнем? Къде се цъкаше бе? Аз помня нещо, се цъкаше. Селект лева е избери или не. Нещо беше, ама какво беше? Хайде да играем на класик, моля ти се. Добре, аре на класик. Поне до 5 минути. До гигант. Добре, играта бъгна. Добре, мисля това да е края. Аре да, това ще бъде края на епизода. Не, много е ма... Добре, е това не води това. Две нива. Какво си пудам? След още две. Убиваме още ето. едно. Това и още едно остава. Не моля ти си, Ранчо, бе. То също не убива. О, сега дам от тебе нещо. Да се държи. Аз мисля, че съм зеления. Аз губих. Са още едно. Нех се. Защото поне до трето, четвърто. До второ, аз трябва да Или до трето. Много къща музика. Моля ти се до трето. До второ. Човек, моля ти се. Казах го вече. Баш, приятеля. Къде ми хвърляш? Виж какво ми прави. Моля ти се до трето, брат. Това е предизвикателство, е много лагово. Вече правиш. О, това. Аз качих 30 минути. Браво, той. Хора, не знам дали скоро ще спре терария. Убих един аз. Аз мисля, че винаги съм зеления. Биволиц.
Хайде. И хора, това беше клипа. Аз бех БСБГ. Вие гледахте моята ще има първи епизод на Трилянци няма да хора. Не знам. И да хора, утре ще снимам клип на нещо. Не знам на какво. Аз бех БСБ, вие гледахте първи епизод на различни игри и да, чао!